По време на омразния социализъм аз съм служил в гранични войски. Там, освен на охрана на държавната граница, са ни учили и на други неща, едно от които е как да си променяме мимиката на лицето и какво да правиме с очите си, ако попаднем от другата страна и някой ни разпитва, как да прикрием истината, т.е. как да излъжеме по-добре. Като гледам на видеята на нашите управници в България, аз виждам, че те упорито не искат да се научат нито на риторика, нито на език на тялото, нито на нищо, за да ни лъжат по-добре и да гласуваме за тях. Напишете език на тялото в интернет и се научете. Иначе се вижда как ви е свита душичката, като говорите за Шенген, за паметника, за съветската армия, за всичко. Ако не искате да бъдете професионалисти в нищо, поне бъдете професионалисти в лицемерието си, за да гласуваме за вас. По този случай една биричка.